Последният път, когато е бил нокаутиран през 2013, преди 4 години, след един страхотен десен прав, тръгва с дясно коше Тервел Пулев. Десен прав в целта. Ляв прав в тялото. Тервел Пулев сигурно ще го включи в своя арсенал по време на тази среща. Тройна комбинация, завърши с ляво коше Тервел. Десен на ляв прав. 5 удара. Един след друг в главата на Якоб Войчик. Проблеми за поляка. Пропуска лявото му коше. Дясно коше и Войчик е на земята. Изключително изпълнение на Тервел Пулев. Какъв е срещащ удар. Ще успее да се справи Якоб Войчик. Прави го. Войчик е на крака. Повече от минутка до края на първия рунд. Той удари акумулира само в този рунд и Якоб Войчик. Десен прав. Последни секунди преди края на тази част. Дясно коше. Десен прав веднага след това. Угълът се краката на Якоб Войчик не е стабилен, но може би ще оцелее. Да, ще изкара този първи. Погледнете какво направи Тервел Пулев с мощната си дясна ръка. Успя да засече Якоб Войчик. Продължаваме да направи срещу класта на Тервел Пулев, поне за момента. Десен прав е прекът в тя. Брутално крушена Тервел Пулев. Още едно веднага след това, отново с дясната ръка. Трето поред. С лекота Тервел Пулев преодолява защита на Якоб Войчик. Българина. Но то е неясно, че всяка една малка слабост, всяка една неточност трябва да бъде коригирана точно тук на момента. Изключителен опит има Тервел. И успехите му се дължат на това, че той винаги слуша какво му казва неговият треньор Борислав Бояджиев. Самият Тервел казва, че Ули Вегнер го е давал за пример на останалите боксьори от неговия тим. Ляв прав на засрещане. Главата на Тервел Пулев, той сякаш си ядоса. Апъркът в тялото на Якоб Войчик. Ляво круше! И Войчик е на земята! Разяри лъва поляка и си получи заслуженото. Ще се справи Якоб Войчик. Ще се бие. Матчът ще продължи. Минута и 10 секунди до края на рунд номер 3. Тервел Пулев е готов да започне. Вече Николов подава допълнително време да се възстанови. Тервел Пулев скача напред. Дясно круше. Още едно дясно круше. Якоб Войчик е разклатен. Апъркът в главата и този матч приключва. Победа за Тервел Пулев. С технически нокаут в третия рунд. Разклатения Якоб Войчик протестира. Отива Войчик да поздрави Тервел Пулев. Джентълменски. Страхотно предимство за Тервел Пулев. Намеси се много правилно Венци Николов, защото Якоб Войчик започна да инкасира много тежки удари. Therefore, your winner by TKO, Tervell Pulев. Трета победа в 3 матча при професионалистите за Тервел Пулев. Всичките с нокаут. Втори успех за Тервел.